Добър ден, приятели! Искам да започна днес с нещо, което ще ви ядоса. И го казвам, защото и мен ме ядоса, когато изследвах темата. В момента в системата за социални помощи в България има пари с вашето име на тях. Не неща, за които бихте могли да се класирате някой ден, пари, които съществуват, за които имате право, които държавата вече е заделила и които никога няма да видите, ако не знаете как да ги поискате. Националният осигурителен институт не ви звъни, когато има пари, които ви чакат. Не изпраща писмо, обясняващо вашите възможности. И в някои случаи има прозорци, които се затварят, срокове, изтичащи тихо, докато хората продължават без да знаят. Когато повечето хора научат за тези плащания, или срокът е изтекал, или години пари са останали несъбрани. Прегледах действащото законодателство и всичко, което проверих за 2025-2026 година и намерих 5 конкретни плащания, за които милиони български пенсионери имат право в момента и не ги получават. Ще ви кажа точно кой се класира, как изглеждат парите и какъв е стъпката, която трябва да предприемете, за да ги поискате. Останете до края, защото плащането номер 4 включва механизъм, който НОИ никога няма да обясни. И струва няколко хиляди лева на година за тези, които знаят за него. Ако не сте абонирани, направете го сега и активирайте известията. Правилата около пенсиите и социалните помощи се променят всяка година. Когато се промените, институциите не ви пишат, за да обяснят новите ви възможности. Абонираните тук разбират, преди парите да се изплъзнат. Тези, които не са абонирани, разбират след срока, след като прозорецът се е затворил, след като е минала още една година с доход, който е трябвало да бъде по-висок. Плащане номер 1. Добавка за чужда помощ. Това е социалната помощ, която най-рядко се иска в системата за социална защита на България. Стотици хиляди хора в България имат право на добавка за чужда помощ и не подават абсолютно нищо. Не защото не се класират, а защото никой не им е казал, че съществува, или защото са предположили, че е само за тези на инвалидни колички или за тези, които вече получават постоянни грижи. Това предположение ги струва хиляди лева всяка година. Ето какво всъщност е тази добавка. Тя е месечно плащане, необлагаемо с данък, без проверка на доходите за всеки, който има физическо или психическо увреждане, удостоверено с решение на ТЕЛК или НЕЛК, което означава, че се нуждае от помощ при личните грижи или надзор. Без проверка на доходите означава, че НОИ не гледа вашия доход. Не гледа спестяванията ви. Няма значение дали притежавате жилище или имате пари в банката. Ако здравето ви засяга ежедневния ви живот по начина, описан от критериите, имате право на тези пари. Условията, по които хората се класират, са много по-широки, отколкото повечето осъзнават. Тежък артрит, затрудняващ обличането или ставането от леглото, значителни проблеми с зрението или слуха, Паркинсон, сърдечна недостатъчност, диабет с сериозни усложнения, начална деменция, при която някой се нуждае от насоки за безопасност. Това, което се оценява, не е вашата диагноза, начинът, по който състоянието засяга ежедневния ви живот. И ето момента, който повечето хора пропускат. Не ви е необходим вече болногледач. Оценката се основава на помощта, от която разумно се нуждаете, а не на това дали в момента я получавате. Спешността е реална. Добавката не се отпуска ретроактивно за месеците, в които не сте я поискали. Всеки месец, в който чакате, представлява пари, които вече не могат да бъдат възстановени. За да кандидатствате, свържете се с дирекция „Социално подпомагане“ по местоживеене, за да получите насоки относно процедурата за освидетелстване от ТЕЛК, след което подайте документите в съответната дирекция или в НОИ. Плащане номер 2. Преизчисляване на пенсията по новите правила. Това включва проблем, продължаващ с години, който е струвал на българската държава стотици милиони лева в корекции и не е напълно решен. Хората, най-вероятно засегнати, са жените, гледащи това видео в момента, без никаква представа, че са замесени. Промените в пенсионното законодателство, влезли в сила напоследък, са променили фундаментално начина на изчисляване на пенсиите. Милиони пенсионери трябваше да получат по-високи пенсии, но не всички са получили корекциите, за които имат право. Жени, работили при специфични условия на труд, тези с приравнени периоди като майчинство или периоди на обучение, или тези, чийто осигурителен стаж не е бил правилно устойностен, може да имат право на по-високи пенсии от тези, които получават сега. Освен това, вдовиците може да имат право на пенсия за преживял съпруг или на увеличения, за които никога не са кандидатствали. Пенсията за преживял съпруг е отделна от собствената пенсия и при определени условия може да се кумулира. Ако сте жена, пенсионери, пенсията ви винаги ви е изглеждала по-ниска от очакваното,
Един единствен телефонен разговор с районното управление на НОИ или централно управление може да задейства преглед. Ако се установи недостатъчно плащане, дължимите разлики се изплащат ретроактивно. Обадете се на НОИ на телефон 0800 14 224, безплатна линия, или се свържете директно с районното управление на НОИ по вашето местоживеене. Плащане номер 3. Данъчни облекчения и намаления за местни данъци и такси. Всяка година милиони български пенсионери плащат изцяло данък сгради и местни такси, без да проверят дали имат право на намаление. Данъкът върху имота представлява значителна сума. Значителен брой от тези хора имат право да плащат по-малко или изобщо нищо. Освобождаванията и намаленията на местния данък се администрират от общините, а правилата за пенсионерите са значително по-щедри, отколкото повечето осъзнават. Ако имате едно жилище, то е основното ви жилище и доходът ви е под определен праг, определен от Общинския съвет. Може да се ползвате от значителни намаления или пълно освобождаване. Лицата с първи и други степен на увреждане се ползват от допълнителни законови освобождавания, независимо от дохода. Ветераните от войната и участниците в съпротивата са напълно освободени. Проблемът е същият като при всяка друга помощ в този списък. Общината не проверява вашата допустимост. Изпраща съобщение за плащане и чака. Само когато кандидатствате директно в отдел местни данъци и такси се оценява намалението. Едно единствено заявление може да означава стотици или в някои случаи хиляди лева по-малко в годишната сметка. За да кандидатствате, отидете в отдел местни данъци и такси на общината по местоживеене и поискайте оценка на допустимостта за освобождавания или намаления. Носете лична карта, документи за собственост и при необходимост решение на ТЕЛК или книжка на ветеран. Плащане номер 4. Добавка за личен асистент. Това е, за което почти никой не е чувал. За пенсионерите, полагащи грижи у дома за болен партньор или с увреждания, струва няколко хиляди лева на година. На разположение е в момента, пропуска се от много хора и изисква само една стъпка, изглеждаща контраинтуитивна. Ето как работи. Ако ежедневно се грижите за лице с трайно увреждане с определена степен по решение на ТЕЛК, той има право на личен асистент, заплащан от държавата. Но много пенсионери не знаят, че те самите могат да станат личен асистент на съпруга или съпругата с увреждане и да получат за това месечно възнаграждение. Проблемът е, че много пенсионери предполагат, че ако вече получават пенсия, не могат да се класират и като личен асистент. Това предположение е грешно. Възнаграждението за личен асистент е отделно от пенсията. Изплаща се допълнително към всяка пенсия, която получавате при определени условия за кумулиране. Единственото съществено условие е лицето, за което се полагат грижи, да притежава решение на ТЕЛК с определена степен на увреждане и вие да бъдете официално регистрирани като личен асистент в общината по местоживеене. Хората, които никога не кандидатстват, защото предполагат, че нямат право, никога не получават тези пари. Има и друг вариант. Ако лицето с увреждане не желае личен асистент, може да избере добавка за чужда помощ, изплащана директно на него, която да използва по преценка. За да започнете процеса, свържете се с дирекция социално подпомагане по местоживеене или с отдел социални услуги в общината за информация относно регистрацията като официален личен асистент. Плащане номер 5. Неиздадена пенсия, възстановяване на дължими суми. Това е за всеки, който е навършил стандартната пенсионна възраст, но все още не е подал документи за пенсиониране. Ако това е вашата ситуация или на някой, когото познавате, това е спешно. Когато подадете молба за пенсия, можете да поискате пенсията да ви бъде отпусната от датата, на която сте имали право на нея, т.е. от датата на навършване на пенсионна възраст или от датата, на която сте изпълнили всички законови условия. Неполучените пенсионни права могат да бъдат възстановени, но има давностни срокове. Важно! НОИ няма да ви спомене спонтанно тази възможност, когато се обадите. Тя не е част от стандартния процес на информиране. Трябва да знаете да попитате. При средната пенсия в България, няколко месеца или година неполучена пенсия може да представлява значителна еднократна сума, изплатена заедно с първата пенсия. Ако сте навършили пенсионна възраст и все още не сте поискали пенсия, незабавно се свържете с районното управление на НОИ по местоживеене или се обадете на безплатния телефон 0800 14 224. Когато се обадите, кажете ясно, че искате да разберете от каква дата може да ви бъде отпусната пенсията и какви ретроактивни суми можете да възстановите. Ето къде сме. 5 плащания.
Добавка за чужда помощ, налична месечно, без проверка на доходи, без проверка на спестявания стотици, хиляди хора не я искат. Преизчисляване на пенсията по новите правила, значителни дължими разлики на много пенсионерки и вдовици, като НОИ чака хората сами да се явят. Освобождаване от местни данъци до 100% от сметката, при много пощедри правила, отколкото повечето осъзнават, но само ако се обърнете директно към общината. Добавка за личен асистент, 1000 лева на година за тези, полагащи грижи от дома за партньор с установено тежко увреждане, и неиздадена пенсия, подлежащи на възстановяване суми за тези, които не са подали документи на време, в прозорец, който НОИ никога няма да ви посочи по собствена инициатива. Нито едно от тези неща не идва да ви търси, но и не звъни. Общината не пише. Единственото нещо, стоящо между вас и тези пари, е да знаете, че съществуват и да предприемете една единствена стъпка, за да ги поискате. Ако това видео ви е било полезно, споделете го и го изпратете на някой, получаващ пенсия. Един единствен разговор може да направи реална разлика. До следващото видео.